Нека да аплодираме, моля, аплодисменти за групата Велика Ашкенази, Обединени еврейска общност в България. Шабат шалом, скъпи приятели! Днес е най-големият еврейски празник, свещената събота. Спазването на която е съхранила през вековете нашата еврейска идентичност. Благословете ни с мира, ангели на мира, посланници на царя на царете. Шалом алейкум. Скъпи приятели, Театър Сефарадско наследство ще ви разкаже за най-красивият еврейски празник, носещ древно библейско послание на култа към природата и най-вече дърветата. В него се преплитат естетика, носталгия и възхвала на плодородието на обетованата земя. Той се нарича Ту Бишват, в превод означава 15-тия ден от месец Шват по еврейския календар, деня на пролетното прераждане за нов живот на природата в обетованата земя. В свещените писания Ту Бишват е познат и като Рош Ашана Лайланот, нова година на дърветата. Легендата гласи, че в най-далечни библейски времена дърветата завидели на хората, че имат своя нова година и помолили Всевишния да ги дари с такава. Така се е родил празникът Ту Бишват. А сега ще чуем и уникалната молитва за Рош Ашана, еврейската нова година, изпълнена от Дулсе Канто, в която се казва: „Имай състрадание към нас, грешните Всевишни. Запиши ги с благословление в книгата на живота и нека новата година да е добра за нас." Shema Kolenu,
Традицията на балканските евреи с библейското име Сефарат, празникът Обишват е познат под името Ласфрута с празник на плодовете. Чрез празнуването на 15 Шват, нашите предци отбелязвали идването на пролетта в обетованата земя. Изразявали своя копнеж и надежда за завръщане в Ерец Израел. Израз на тази безсмъртна ционистка мечта на балканските евреи е песента "Искам, мамо, да си отида в Иерусалим". С тази песен театър Сефаратско наследство поздравява обичаните от нас Катя Тодорова и пастор Гордон. Песни на нашите прабаби ще ни върнат лентата на еврейския живот на нашата общност в началото на 20 век, за да усетим предпразничната атмосфера в еврейските квартали и да погостуваме в навечерието на празника на едно сефаратско семейство. Ah,
сефарадски елементи при отбелязване на празника. А сега, за да усетим още по-пълно трепетното вълнение на училищната подготовка, да чуем и емблематичната песен за Тобишват Ашкедия Порахът. Песен изучавана от много поколения възпитаници на българските еврейски училища, включително до наши дни. Тя изразява лайт мотива на празника. В нея се казва: бадемовото дърво цъфти, слънцето го огрява, птиците на покрива ни известяват, че пролетта дойде, че Тобишват пристига, празникът на дърветата. Нашите прабаби и прадядовци не познавали плодове като банани и киви. Единствените представители на цитрусовите плодове по онова време били портокалите от обетованата земя, които пристигали в дървени сандъци с надпис Яфо. От ранни зори до късна нощ по улиците на еврейските квартали не стихвала глъчката на продавачите и купувачите. И весело звучали любими песни на ладино и български, както и модни за епохата си шлагери. Черни очи имаш море, жалиш и ти. Ако да ги жалех, не бих ти ги дала, да ги любиш ти. Ако да ги жалех, не бих ти ги дала, да ги любиш ти. Салтила поехнала и жадивна, Стремежът на нашите предци бил да осигурят за празничната трапеза разнообразни южни плодове. В святата нощ на празника те се превръщали в носталгичен символ по пленуваната обетована земя, носещи майчината ласка на нашата древна родина. Затова с много любов балканските евреи наричат Тобишват Лас Фрутас, празник на плодовете от пленувания Ерец Израел. ארץ, ארץ, ארץ חוריתה, והשמש נקדמה שפתה. ארץ מה נולדנו, ארץ מה נחיה, ונשב בה יהיה מה שיהיה. ארץ שלא הילנו אין בה, ארץ של הר, ארץ לעולם, ארץ מה נולדנו, ארץ מה נחיה,
семейство, като всеки делови съпруг евреин, един ден преди празника успявал да закупи качествени, но на добра цена 7 вида южни плодове. Грижливата баба още през лятото е събрала костилки от кайсии, които е обелила, усолила, добавила е към тях тиквено семе, както и слънчоглед, и ги е обекла. Работната снаха също още през лятото е направила ликьор от рози, а за празника и плодов сладкиш от вишни. Важно задължение на мъжете от семейството, свързано с отбелязването на празника, е било да разграфят с дървени трещици ритуалната типсия, в която се слагали плодовете, така че всеки плод да има собствено място. А сега прекрасната сефарадска песен за бадемовите дървета ще ни върне към същността на празника, защото разпукването на техните пъпки е първият символ на пролетта в обетованата земя. Още от сутринта суматохата по подготовката на празника нараствала. Бабата и дядото събуждали внуците си и за да подсилят тяхното вълнение, ги карали да погледнат през прозореца, за да видят как се прегръщат дърветата. Чуваш ли този звук? Тук и тук. Пук, пук, пук. Това е от прегръдките на клоните. А от целувките се раждат пъпчици, от които излизат млади клончета. Тържествената трапеза за Ерев Фрутас жените в семейството подреждали върху бяла покривка, която пазили специално за празника. Основният акцент били плодовете. Атмосферата по време на вечерята била празнична. Възрастна дама от Ямбол си спомня за отбелязването на Лазфрутас и тяхното семейство. В двора пред къщата им имало една стара круша, която през пролетта цъфтяла великолепно, но не раждала плодове. Това дърво било главният герой на вечерта. По време на вечерята бащата се обръщал към съпругата си с думите: Жено, дай ми братвата да отсека тая круша, тя не ражда вече никакви плодове. Може тази година да е друго дърво, тя да плодове. След приключването на вечерята идвал най-интересният момент от празника, когато бабата внасяла тепсията с великолепно подредените плодове. В средата се поставила една голия, а около нея в разграфените с дървени дъщици пространства се разполагали орехи, фастъци, лешници, бадеми, всички с черупки. До тях се подреждали маслини, рошкови, нар, портокали, смокини, стафиди и други сушени плодове. Майката носела красивите, но празни торбички. Никой от децата нямало право да докосва плодовете преди дядото да каже молитвите на иврит. Молитва за виното, молитва за плодовете, които растат под земята, молитва за житото, молитва за плодовете, които растат над земята. אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי העץ. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי האדמה. След молитвите, майката и бабата започвали да подреждат благословените плодове в торбичките. В по-богатите семейства дядовците и бащите пускали в тях и по една паричка.
преди да получат турбичките си, децата казвали молитва. Да вкусим от всеки плод и да го благословим. Нека Всевишния да благослови всяко дърво, да благослови и моите родители. Амен! Благословен да е името. Амен! След което всяко дете получавало своята турбичка. Най-любимата им игра обаче била на папу и вава, от гръцки думи в латиното за баба и дядо. Тя изисквала предварителна подготовка. Щуквала се леблебия на прах в каванче, децата заставали едно срещу друго, въоръжени с по една лъжица пълна с леблебиено брашно, и едното, лапайки лъжицата, трябвало да каже папу, а другото вава. Така всичко наоколо ставало брашно. Накрая гостите си тръгвали по домовете, а превъзбудените деца отказвали да се разделят с турбичките си и лягали да спят заедно с тях, а веселбата в сефаратския дом продължавала до късна нощ. Приятели, ние българските евреи носим огромна благодарност за сърцата си към България. И затова на този празник всички ние, и особено онези от нас, които живеят извън България, често си спомняме за нея с една хубава българска песен. Тази песен искаме сега да изпеем заедно с вас. Хубава си моя Бога.
вас. Така че ние оставаме винаги ваши приятели, както мисля, че и вие за нас оставате приятели. И бих искала наистина днес, когато има време всеки един от вас, да се помоли за нашата колежка, която създаде проект Сефарадско наследство, в който ние всички се обединихме. Юлиана Фархи, тя миналата година беше, но си щупи кръка, така че не можа да дойде. Поздравява ви от все сърце и иска да се молите за неговия слава.